Здрасти, брат! Днес реших да карам без сценарий, нищо не съм си записвал, малко ме домързя и си замислих въобще защо е нужен сценарий, когато ще коментирам свои бебешки снимки. Това е идея, която съм се измукал по пръстите и да не ви казвам откъде като цяло, но пък е един хубав начин вие да си запознаете повече с мен, да видите така подчертаната ми самоирония, че може да достигне на нови нива. Така че съм подбрал свои снимки от първия ден на тази земя до някой от вторите и третите дни. Впрочем, имам Facebook и Instagram, като всеки човек от 21 век може да ме последвате там, ако намирате нещо любопитно покрай мен и моята личност. Също да ви се похваля, че отново мога да правя мелодии с нос. Е, това е първата снимка, гледам я. Татко има любопитен пуловер. Болницата в Търговище, много арт инсталации има отзад, виждам. Това не мога да определя късен романтизъм ли е или ранен ренесанс. Но е много яко това, че дори това съвпада до някъде с майка ми, която ме държи. Има някакво ухилване на втората ми снимка в живота. Може вече съм направил нещо лошо. Вътре, така в дрешките. Охо! Тук това ми е първото напиване, предполагам. Някакъв много сериозен хенговър. Това го бях забравил. Е, добре, бе, какво е да е толкова скутов? Опа, това не трябваше да приближавам. Сега, който му е много любопитно, няма нужда да се взира. Ще си остане с взирането, може би нищо няма да види. Косичката ми е доста по-руса и ушите ми много стърчат, бе, човек. Те после са се прибрали явно. Това ми прилича на Леген или на Цукал. А защо е с ръкавици лирическия герой, не мога да кажа. Опа, на петата снимка какво правят духам свещички? Това е на 2-годишнията. Косичката почва да се оформя. Леко така на паница започваме да бием. Това е една доказана прическа през моята младост. Не мога да разбера защо винаги нашите са се стиковали към тази причудлива форма, наречена от мен антисекс по принцип. Емблема, къде си, бе? Тук си застанал като в някаква фотобудка. Лекичко така, по-французки с шапчицата назад. Мечока отзади и той стои. Кво е това, бе? Вода ли е това? Вода да лоча. Тук съм симпатяга. Е, много е добър. Квото и да ми кажете. Мега големия пич, разбираш ли? Е, лечето, мартеничките, терлиците. Е, и рогоската и тия картини отзад. В смисъл, това е толкова 90s, че няма на къде. Опа, с дядо Коледа. Това много добре си го спомням. Дядо Коледа ми подари подарък, който винаги съм искал. Впоследствие, нали, се досетих, че баща ми му го е прошушнал, но независимо от това, щастието ми беше голямо. И си личи. Приятно, момче. До тук няма излагации. Къде си е, млад артист? Тук много ме е любопитно, защото съм хванал акордеон. Само да спомена, че и до ден днешен не мога да свира на нито един музикален инструмент. Два пъти купувам китара, два пъти продавам или подарявам китара. Няма химия с музикалните инструменти при мен. Майка ми е нахилена, може би защото е до печка янтра, не знам. Тук еротиката става леко в повече. Моля дамите с слаби сърца да не гледат. Никой да не си позволява да зумва там, аз няма да зумна. Ще видя само личицето. Има сходство с сегашното ми положение. Дядо Поп е нещо много зарибен на тая снимка. Може да съм му се оказал много тежък ли, костелив, орех ли. Тук в ушите ли ми бърка, бе? Това сигурно къса някаква коса. Едва ли е било да ми изправя ушите. Майка ми гледа като някакъв дявол тук. Но предполагам, това е истинско щастие, което е изобразено на нейното лице. Че вече съм достойна част от българското християнско семейство. Това бе, след кръщенето ли е, бе, човек? Ти с тея цветя и с този поглед. Много са те измъчили, бе. Що гледаш така изтръпнал? Е, едно време как се влизаше в гардероба, тази блуза, която показвам тук, това е една блуза, която мисля, че имаше около 80% от всички хора в детската градина. Абсолютно не преувеличавам. Беше много популярна. Аха, тук леко съм се поофиркал явно с безалкохолно или с натурален сок портокал, а може и с вода. И очичките играят обаче. Тук има някаква космата ръка. Допускам, че това е на татко. Татко пуши Виктори. Стига, това е толкова ретро, че няма на къде. Още кутиите са без некролозите, което е яко. Уиски, бадеми и сина с коктейлч. Първият учебен ден. Сега не мога да разбера кой е решил по такъв начин да мине точно в най-сублимния кадър, в най-важния момент в живота на всеки ученик. Той е решил, ако приемем, че баща ми е бил, нали, прав и е снимал прав, той някакси е сигурно скочил така на 3 метра и е играл на прескочи кобила ли, и аз не знам как може по такъв начин крака му да мине там. Много добре си спомням, че ме беше много страх да вляза в залата. Аз съм ви казал неведнъж, че по принцип имах притеснение в общуването с хора, което
в последствие очевидно се преодоля. Така, това е пак някъде 2000, може би първа. Тук се правя на дядо Коледа. Имам и коледарска шапка, допускам, че съм обрулил всяка родина с по 5 лева. Така и съм си напълнил джебовете. Тук сме на гости с майка ми. Много си спомням, че тук много се дразних колко много косми имах по ръцете. Направо откачах. От тук си ги виждам. Това втори клас да имаш такива върхолашки изпълнения въобще не е работа. Ето, червени буски, добре. Виждам, че тук съм на поредно училищно празненство. Не знам защо има абсолютно всякакви митични герои, като принцеса Лея, клоун, японци, Мики Маус. Не знам какво е момчето до мен. Обаче, аз отново съм коледар. Защо? Защото коледарството може да се капитализира и да ти дават геврещета и дволевки. Тук съм на път за София, в старите вагони на БДЖ. Доста крива усмивка. Хубаво, че после сложих шина, носил съм брекети, че той е зъб така, както е застанал. Аз щях да си ям устната. Това е с началното училище и театралната постановка, в която играех най-лошия човек, разбойник. Това може да се познае както по пластмасовия калашник, така и по банданата по челото. А какво прави на снимката и календар с Путин и Първанов? Не мога да уточня, може би играем тук в руското консулство, защото фактически играхме и на руски. Това е най-епохалният период, 6 януари 2005 година. Прибаваме в Търговище и играем до спукване телевизионната игра, която я виждате под телевизора. Сега не мога да видя коя игра играем, но това бяха най-първите PlayStation, да кажа на новото поколение, телевизионните игри. Нещо по-хубаво от тях няма. Що съм си спал така на главата? Имам чувство, че съм спал на главата така като пирон надолу. Тежко! Тук съм в театрално превъплащение. Играех помощник на един свещеник в постановката в театралния ми състав. И спокойно ножа, който държа, е финна пластмаса. Друга епохална снимка от търговишкия панер. Класически панерни очила. Явно някакво то е козирка с пластмаса и като паднат очилата и то става и като зъбите са като разредена ограда. Жалко, че нямам снимка от тогава, когато се изповръщах брутално от една от катерушките, още го помня. Тук сме на театрален фестивал в Германия. 2006 година представяхме България на фона на това, което видях до сега. Аз тук съм си як. Е, не, значи аз не съм расист. Обаче не е ли смешно? Това е толкова огромна разлика. Не знам защо сме се набутали в групата на Зимбабве. Тук прекрасно приляга едно меме от канала ми на Венци Стефанов. Черно, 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 черно и тук там некое бело. Защо, брат? Става се по-срамно. О, не трябваше да го правя това. Точно навършил 13 години, бях лут по Световната федерация по кетч. Само тук, като си видя в стаята, е страшно. Значи, тук виждаме Мат Харди, Рей Мистерио, Ренди Ортън. Това са имена, които най-вероятно хората, които следят кетч в момента, може и да не са чували. Ма какво е това детенце, бе, човек? Как може би? Първото ми ходене в Пловдив, много добре си спомням, че когато звъннах на майка ми, бях казал, бе, много са напред в Пловдив, бе. За първи път се качих на ескалатор. Бай Милю е същия. Това се снимаш с Бай Милю е възможно най-мейнстрим нещо в Пловдив. Това първи клас ли е, втори клас ли е, трети клас ли е. То е едно косъм, че няма нещо да се разроши, малко небрежно. Буквално косата ми е като на фигурка Лего. Ей така, само имам чувство, че ако си я махна така и ще остана с гола глава. Защо се случи това 2003 година? Какво е това нещо? Първо паднал зъб, второ антисекс пуловер. Тук отново позирам в позната формация, кучето ми, баба ми от Търговище и аз. Аз обаче с биричка за горка. Това като за 10 годишен най-вероятно си ме е замаял, не знам. Значи толкова е ретро и толкова е балканска цялата снимка. Виждаш грамофон, виждаш на масата от тия плетените, които са възможно най-култовите от 90-те. Аз самия съм с тениска на Зидан и на Роналдо. И то костюм, че той има и гащи към него. Тук отново съм решил да разиграя артистичната си натура. Леко пунктирам някои български знаменитости с шапката на майка ми, очилата на майка ми, шала на майка ми. Ама какъв си ти, лабратор, бе, виж го какъв е сладък, бе, виж го, бе. И завършвам с най-култовата снимка. Историята е много показателна за това, че всеки имаше някаква интересна буквичка, за която да каже нещо. А, Н, Т. Аз бях с буквичката Ъ. И няма как на партито по завършването ние вече сме грамотни да кажа дума с Ъ, защото да кажеш ъгъл малко не върви. Затова бях казал мъдрост. Внимаяци, всичко трябва да си казваме в този канал така или иначе, затова реших да ви представя моя детски албум. Цъкнете един сабскрайб за подкрепа на малкия влогърски бизнес на България и задължително една камбанка. Генерално детството ми беше прекрасно, но не трябва да се взираме прекалено дълго в него, защото така бихме изпуснали възможността да направим бъдещето брутално. Обещавам ви, че съвсем скоро
каналът ми ще се разрасне и ще има още повече хора, които да се отдадат на каузата, да се трудят за вашия кеф, така че ще снимаме не само единствено на стената тук. Аз съм Чефо, това е каналът ми, Чефо, моят труд винаги ще бъде за вашия кеф.